Благодаря на Емил Чубанов и на Петър Николов, с които продължаваме върху 21-то послание. Нека да изясним понятията, така сме възприели като практика, да изясним понятията и да започнем от понятието зрима теогония. Зрима теогония, да. Деца на деня, вие сте зрима теогония в пътя на духовните вълни. Това е, може би, едно от най-силните предизвикателства, което посланието и въобще учението път на мъдростта отпрати към децата на деня. И между прочим, снощи в словото, което гледахме, учителя много хубаво изясни това понятие. И като потреба, и като историчност. Защото го изведе от теологонията на Хилиот. Казва, да, там ние имаме божества, които са стихии. В учението път на мъдростта имаме вложено божество, което трябва да бъде известно. И това вложено божество се извежда именно в седемте духовни вълни. Тоест, учението път на мъдростта извежда една нова теологония. Една нова идея за теологония. Това наистина сменя летоброенето. Защото вече културата не се основава на тези божества, стихии, които всеки един трябва да овладее в себе си. И разбира се, така както учителя ги нарича децата на деня, зрими теологони, не един път сме говорили, че това понятие има два аспекта. В единия аспект децата на деня са зримост. Тоест, тази божественост, която е вложена в човека, тя е светило, която не може да бъде поставена под пак. И тогава, когато тази божественост се живее като култура, която е, разбира се, пътя на посвещението пак в духовните вълни или в посланията на планетния логос, което днес ни събира, тогава тази теологония осветява пътя на човечеството и като култура, и като бъднина. Това от една страна. И от друга страна, децата на деня са зрящите. Те могат да видят онова, което в духовните вълни, духовността или божествеността или теологонията е оставила като път на човечеството и то именно в сакралното знание. Само едно изречение ще добавя. Учителя казва, че човека не е даденост, той е постижимост. Трябва да приложим този афоризъм и към децата на деня. Децата на деня не са дадени. Децата на деня са постижимост. Една постижимост, която ни предстои. Да, точно така. А какво означава да живеем с гласа на съдбата? Какво е съдба като понятие? Откъде да започнем много интересно. Имаме богини на съдбата. Да. Но учителят казва, нямаме богини на живота, а живее само Бог. Това е много интересно, защото той определя съдбата като енергия на еволюцията. В много учения определят еволюцията като водеща. Всъщност така трябва да е, защото съдбата е преодолима. Съдбата в себе си носи два лъча, да кажа. Не знам кое ще е правилната дума, лона. Едното е ехото, там, което стои кармата, в идеята на прераждането, онова, което и самия социум чрез културите е насаждал като традиции, това, което преди малко споменах, като дори част от етноса, от етносите се явява едно такова ехо, което културата на етносите или кръвните богове трябва да бъдат преодолени, за да дойде идеята за вложеното божество, което е вече проблем на бъднина, проблем на нов хоризонт, проблем на посвещение, проблем на дързост
и на отговорност, за която говорихме, за да бъде изведена една нова енергия за това. Пак проблем на ехо е това постоянно повтаряне на имената в традицията на човечеството, което трябва да бъде разчупено. А гласа на съдбата е онова, което определя предназначение. Тоест, връзката между предопределение и предназначение в една плитка правят съдба. Но когато човек изведе чрез учението път на мъдростта, чрез посланията, идея за бъдеще като предназначение, то егото на съдбата може да бъде преодоляно, може да бъде превъзмогнано и може да бъде удовлетворено. Значи, ако се спрем отзад напред на съдбата, Бакош дава три термина, използва три термина, част от тях се спомена, да ги дефинираме. Това е карма, предопределение и съдба. Те са свързани, но не съвпадат. Кармата, това е известно и от източните религии, това е действията, които правим и резултата от нашите действия, най-още взето, положителни или отрицателни действия, които се наследяват и в следващите пораждания от предишните пораждания. Предопределението вече включва тази карма, която сме си образували, плюс битието, в което живеем. То е резултат до някъде, но не е само резултат на кармата. Като се родиш, нали, казахме, че нашия живот не зависи, не е само наша отговорност. Това го казахме. Тоест, това е съчетание между битието, в което живеем, и поред учението на мъдростта говоря. И кармата. А съдбата вече обхваща предопределението и предназначението. Тоест, това е вече гласът. Тоест, има три аспекта на съдбата и на практика съдбата решава края на краищата, дори по-долните нива предопределение и предназначение, в края на краищата тя ги отрегулира. Тоест, тя е нещо като покрова, който е енергията, която решава тези елементи. Извинявай да направя едно допълнение. Във връзка и с това, което Емил говори преди това. Съдбата има своята голямо влияние до Тавор. Ако свържиме, разбира се, пътя на Христос. Какво е Тавор? Тавор е свобода от минало. Там виждаме още едни личности, които се прераждат на Христос, където той трябва да се освободи от тях. Оттам насетне идва едно ново понятие – себесъдба. От тогава, когато човека направи това преображение вътрешно, тая свобода от минало започва да прави себесъдба, не се освобождава от еволюция. Но в тази еволюция той определя пътя, защото гласа на съдбата е онова, което го определя, а гласа на съдбата е вложената духовност в нас. И тук просто като връзка с посланието, вие сте зримата теологония в пътя на духовните вълни. Ето гласа, който трябва да чуеме, а не ехото. Това от тук насетне е гласа на съдбата. Теологонията, зрим теологония. Може ли към зрима теологония да кажа някои думи? Наистина това понятие е много съществено, макар че Бакош след това го награди с още по-мащабно с събожник, но в друг аспект. Зримият теологон е нова иерархия на съзнанието на човека. И посланията на практика пораждат това ново съзнание, защото те извеждат, те събуждат божествеността от нас и това е резултат на будността на Бога от нас, дава идеята за зримия теологон. И тук има една много особен елемент, че да не се заблуди човек, че ние всички като зрими теологони сме някакви различни божества, като зрими теологони. Може да имаме различни степени на будност, но не сме различни теологони. В следния смисъл. Докато в митологията теологоните са теологонията или боговете, там са индивиди, някакви индивидуални богове, които отговарят за нещо. Да кажем, Бог на вятъра, Бог на слънцето, Бог на любовта. Те са си богове, които не зависят от
върховния Бог, в смисъл той не е от тях и не са резултат от неговото присъствие. Те са си отделни богове. Докато при нас теогонията е нещо много по-особено. Говорим за иманентния Бог, който е вложен у нас, но това е фактически трансценденталният, който е вложен като иманентен у нас. Следователно, ние като зрими теогония не съставяме някаква теогония в смисъл на отделни божества с определени характеристики, а представляваме нещо като трансцендентния Бог. Тоест, той пак е единствен. Не са много боговети. Трансцендентният Бог, който е вложен у нас, т.е. ние, отдавайки почет към иманентния Бог, даваме почет към него. Само нещо да вметна в тая посока. Като говорим за седемте божествени полета и това, че Бог Отец е най-ниското седмо поле, той ни дава дихание, но това дихание съдържа в себе си живот. Това дихание, кундалини, е част от абсолюта. Тоест, говорим за една изключително висока енергия. Тази енергия е даже извън това цялата тая пирамида на творчество, божествено. Фактически живота, т.е. кундалини, който е вложен у нас, ни дава развитие не само до седмо подполе, божествено. В някои от лекциите си учителя казва, че бъдещето на човека надминава нивото на планетните логос. Нашето развитие еволюционно и съответно революционно върви нагоре в полетата. Тоест, когато говорим за тази зрима теогония, на този етап, според мен, трябва да вкараме и понятието синовност. Защото това поле, което е шесто, за което в момента говорим, е полето на синовността. Учителя на две места, когато говори за пътя на кундалини, споменава изрично, че когато и Христос говори за това, че е у дома си, става дума именно за това шесто поле. Шестото поле е нивото на мировите учители. Тоест, много наясно трябва да сме, че това е част от тая троица единосъщна, за която говорим. И още нещо да добавя. Посланията, каза Вакуш, не са предназначени за планетния поселник. Седемте лъча са за планетния поселник, а посланията са за зримия теогон. Трябва да имаш вече някаква будност, духовна будност, за да можеш да работиш с тази енергия, която е във вид на слово. Един въпрос само. За себе си нещо не мога да си изясня. Защо, може би към Кирил, защо се казва зрим теогон, а не зрим теос? Теогонията е произхода на боговете. Защото сме много. Не един. Зрим теогон го говори, защото по този начин минаваме от аз към ние. Това ми е краткият отговор. Добре, и накратко да се спрем на богоосезаема необходимост. Ами ако започнем от принципа защо е сътворен човек? Човека има една основна функция. След като е сътворен и е получил дихание, той става част от пътя на божествеността. Учителя изрично казва, че човека е най-любимото дете на Бога, именно защото Бог се осъществява чрез човек. Енергиите, излъчени от божествеността, са толкова финни и заедно с това толкова енергетично наситени, че не могат да слязат под причинния свят, защото го разрушават. Още по-малко да влязат в света на формите, т.е. от ниша ментално долу. Затова е необходим човек, който владее тези енергии и заедно с това, чрез вложената в себе си кундалини, най-висшата енергия, може да работи в тези полета. Затова е богоосезаема необходимост. Самото развитие на света чрез божествеността не може да бъде извършено извън човек. Само човек може да одухотвори материята. Това най-висше поле, до което той стига, фактически е възможност за една трансформация на висши божествени енергии, които да влязат през човека, духовността, ментала му, астрала му
и да бъдат материализирани, т.е. да се одухотвори материята, тази най-висша задача на човек. Така че божествеността не може да изпълни функцията си, ако го няма човек. Да влезе в най-ниските нива и да извърши това одухотворяване, за което го. Може би идеята за богоосезаема необходимост е най-доброто, което обяснява онова, което Кирил преди малко фокусира вниманието ни, за тази връзка между иманентния и трансценденталния. Защото в иерархията на богоосезаемостта, в хода на еволюцията, именно зримостта може да има различни аспекти. И тук Троица единосъщна най-добре характеризира това единство. Защото имаме една същност, която е определяща, която се извежда, тя не еволюира, но имаме и ипостасност, която в иерархии има своята зримост. Но те в крайна сметка са в цялост. Цялост, която определя тази богоосезаема необходимост, защото Бог в своята сътворителност определя човека като съсътворител. Аз само ще допълня нещо като принцип първоначален. След нощта на Брама се поражда два аспекта. Един е Пуруша, мировия човек, и другия е Пракрити, мировата материя. Тоест, заложени човека още веднага след диханието на Абсолюта. Той е заложен. След това обаче неговата реализация трябва да се осъществи постепенно до създаване от това материята постоянно се създават за полета, които добре разгледа. Трябва да създаде най-плътното физическото поле, най-плътната материя и там този Пуруша да има, да го наречем, свое копие. И това копие е човека, в който вложеното дихание, както много добре беше казано, той е всъщност кундалини от Абсолюта, на практика представлява възможността този човек да върви нагоре до Пуруша. И както казва учителя, пантократор, да стане пантократор. Тоест, още от първото дихание на Абсолюта е имало необходимост от човека. Именно това, което ви разясних, за удохотворяване на всички видови материя. Тя не е само физическа. Човека удохотворява и астралната, и менталната материя. Въобще той всички материи, с които разполага, и причинната материя. Така че това мисля, че е най-краткото виждане на този аспект. Може един въпрос. Понеже в предните изложения чухме тази теза, че ние трябва да се освободим вече от човека. Но кое е това човешко, което е в нас и от което трябва да се освободим? Нали? И какво бихме правили, ако не го направим? Какво да се освободи от човек? Според мен тук има два много съществени момента. Първо, човек се освобождава от себе си като минало, като съзнание от една страна. И от друга страна се удохотворява като материя, като полета, като тела. За да може тази битка между дух и материя при разпятието да го изведе в самокръщение за възкресение. В победата на духа над материята, което се извършва на Голгота. Това е границата човек. Това е понятието човек или тъй наречения Homo sapiens, т.е. мислещия човек. В момента, в който се преодолее астрално-менталния свят, преодолее се причинния свят, където са заложени предварителните, както в някои от окултните книги пише, яйца на човек. Там е вложена идеята за човек.
След като чрез духовността бъде усвоен и причинния свят, тогава вече той може да бъде разрушен. Съответно, има си описани как се освобождаваме от човека. Но това е границата на човека. Всъщност, човека никога няма да се загуби от гледна точка на космичната еволюция. Когато хората, които са тук, и казах зримите теогони, не всички, не случайно го казах това, това не значи, че ще се загубят хората. Да не говорим, че тази планетна еволюция нашата, когато премине в следващата еволюция, животни, които са тук, ще станат човеци. Тоест процесът на удовлетворяване на материята е постоянен. А вече отделно индивиди, тук вече говорим за отделни хора, в дадения случай зримите теогони, освобождаването, това вече беше разработено от Петър и от Емил, освобождаването от човека означава вече преминаване на неговото съзнание в по-горни полета и отземяването му. От напускане, ама това е вече крайна фаза, напускане на физическото поле. Тоест, дадена на възможност на индивидите да се движат към Поруша, но това не означава, че в еволюционния поток няма друга вълна, която да стават човеци и да се удовлетворява материята. Все пак трябва да се има предвид, че има определени граници, които са поставени от планетите, през които минава живот. Земята като четвърта планета в тая цикличност също има граници. Това, че определени личности като Христос, Вакуш могат да минат тези граници, това не значи, че цялото човечество, т.е. всичките тези 60 милиарда души, които са свързани с нашия цикъл еволюционен, ще ги минат. Точно обратното. Духовната вълна на любовта е тази, която е, така да се каже, задължителната програма за планетата Земя. Особено когато говорим за четвърто обращало, т.е. за земния цикъл на Земята, защото предстои и Венерин, и Юпитеров, т.е. първо Юпитеров, след това Венерин, цикъл на Земята. Отделно, че цикъла на живота през следващите планети е чак преодоляването на тези иерархии. Когато говорим за божественост, ние ще имаме божествено тяло в някои от венерините цикли. Тоест, не даже Юпитеровия, а венерините цикли. Това са едни значително по-далечни еволюционни състояния и не бива, това, което каза Кирил, не бива да си мислим, че първо са лесно постижими и най-вече, че тези 60 милиарда души, за които се говори, ще станат зримите огони и ще направят възкресение. Какви са исканията на човека към Бога? Казано е в посланието на изобилието: Господи, дай ни отговорност за това, което Бог иска, човечеството чака и съдбата позволява. Дай ни знание за себе си и идея за света. Дай на ръката ми право да сее и воля да жъне. Да се спре. И ако започнем с първото искане, може би, как да кажа, това е един фундаментален момент в нашия път. И много благодаря, че започнахме с разясняване на това понятие, защото отговорността е фокуса в учението. Отговорността е унази, която зримият огън живее като култура и път. Защото е поел извеждането на Бога от себе си, като нова битка. И в тази отговорност да се чуе какво иска Бог, какво чака човечеството и какво съдбата позволява, означава вече, че той живее именно това, което преди малко говорихме, онази цялост между иманентност, трансценденталност и отговорност към човечеството. Защото, когато говорихме преди за жертвата на Христос, там учителя направи един много фокусиран поглед. Жертвата на нас е към човечеството.
Пътя на духовните вълни е осъществяването на човечеството в една съсътворителност в бъдеще, и като зримите огони, и като богове в развитие, като идея да са божници. А това всичкото е проблем на културата на възкресение, което след пътя на Христос беше даден. Първо, Бога не е вън от човек. Бога е в нас. Човечеството като идея за съдба, идея за култура е осъществяване на човека Бога в развитие. И тази съдба, за която преди малко говорихме, че като глас трябва да бъде чута, за да знаем какво е позволила. Аз ще почна отзад напред. Аз винаги разглеждам трите понятия, свързани с искане или повеления, като дух, душевност и материализация. Материализацията е, забележете, каквото съдбата позволява. Учителя има един афоризъм, че насилието при даване на знанията носи карма. В крайна сметка, съдбата трябва да позволи едно знание да бъде дадено на света, трябва да бъде дадено в поносимата му форма. Иначе самото то, като действие, носи кърмични последици за този, който го дава. За мен това е преводността на тези три искания. Да внимаваме и да се вглеждаме в нивото на света около нас и поносимостта на света, защото иначе едни знания, които са извън поносимостта, зараждат невежество. Това е една много по-дълбока тема. Много важно, само една вметка. И Христос каза, имах много неща да ви каже, но не сте ги дали. Съдбата още не е дала. И не хвърляйте бисерите в краката на съдбата. Защо говорим за какво Бог иска от нас? Ами, в крайна сметка, аз, казва Христос, правя това, което прави отца ми. Така че ние трябва да се вгледаме в това какво Бог иска от нас. Разбира се, тук има един друг момент. Идеята за, колкото и странно да звучи, една относително ниска енергия, която е астрална. Тоест, у нас трябва постоянно да има това желание за материализация, което е свързано с евиното начало. И според мен, колкото и странно да звучи, за мен в това искане го има и този момент да събуди желанието у нас. Защото много често волята е прекалено голяма, желанието прекалено малко и се получават тези трансформации, които водят до едно помътняване на учението под формата на религия. И за мен това искане е в тази посока. Да се опитаме да не замъглим същностите на учението, представяйки го от форма на някакво преработено знание. Тоест да замъглим голямата истина на учението на мъдростта. И то е отнесено директно към повеленията, ако ги видите. В това послание, разбира се. Защото какво иска Бог от неговите деца? Да бъдат една зрима теологония. Какво чака човечеството? Човечеството чака да се освободи от ехото на съдбата. Това е голямото, което очаква, и да чуе гласа. И какво е позволила съдбата? Всичкото това, което изговорихме за това, че човека е богоосезаема необходимост. Това е един път, който е даденост и който съдбата го позволява, за да бъде изведна вече в пъти култура на човечеството. Просто тази цялост и тази благодат на това послание извират от всяка една дума. Факта, че у нас е вложена божественост, означава, че е вложена възможност за творчество. И ние не може да чакаме Бог да ни казва какво да правим, тъй като Той е вложен у нас, Той ни е казал. Вие сте богове в развитие, можете да творите.
Така че първо това искам да кажа. И затова Макош казва, че ние сме съсътворители с малко съ, но трябва да станем съсътворители с главно съ. Искам само да споделя какво чака човечеството, не в смисъл то какво чака, какво ние трябва да правим за това, което чака човечеството на базата на принципите, които ги изброихте. Човечеството чака нови идеи за развитие, духовни идеи. Ако трябва най-общо да го кажем, това е идеите от духовната вълна на мъдростта. И именно нашата задача е да можем в подходяща форма, нали, може да не са всички зримите огони, но може някой да чуе един афоризъм и да извърши някаква малка вътрешна трансформация в себе си, от човечеството. Нашата задача на децата на деня в сега и в бъдеще, ние сега не можем да направим пълен преобрат или даже преобрат бих казал, но можем да се опитаме да направим максималното, за да запознаем тези вече духовно будни души, да ги запознаем с новото учение. Още повече, че сме в един особен исторически, т.е. еволюционен период. Прехода от петата към шеста подкорена раса на шеста корена раса. И е много важно в този момент да се получи възможно бих казал, мащабно навлизане в тази шеста подкорена раса от будните души, а те могат да влезат най-вече с учението на мъдростта, което ние да предоставим на света. И това е една от задачите сега и на бъдещото поколение. Учените до този момент са свалили космични закони, които съществуват. Те не ги създават, а само ги доказват. И въпросът ми е, нашето съсътворителство е в раждане на нови идеи, на нови божествени закони, хармонични, нали, в живота ни, или ние чрез интуитивното си знание можем да сваляме идеите и да ги даваме на човечеството. Момент, да вържа мое съснение като следование. Стана дума, че сме съсътворители с малко и с малка буква и с голяма. Как да се ориентираме и да не се въобразим, ако сме съсътворителите с малката буква, че сме с голямата? То е ясен критерий. Съсътворители с главна буква са тези, които сътворяват нови еволюции, нови планети, да наречем нови същества и така нататък. Тези, които са сътворители с Бога, да сътворим човека, казва Вакуш. А малките съсътворители, това са хората, които носят божествеността си и можем с тази божественост да творим. Това е най-просто казано. Относно това, което говориш, дали говорим за закони на физиката, които вече са пуснати, или говорим за нещо друго. Защото има и морални закони, има и правни закони. Те не са физически вече. Ваша родена идея. Така че, пък от гледна точка на духовността, ние имаме вече, няма какво да творим. Трябва да изучаваме това, което ни е дадено. Посланията, като Това, което ни е дадено учителя. Послание. Даже е опасно в рамките на учението на мъдростта ние да почнем да си творим нещо. Защото ще стане изкривяване. Сега ще ви обърна внимание, аз го оставих така иначе накрая. Това послание е първото наименовано. Само 6 и 7 период са наименовани. Какво значи името? Името учителя обяснява, името е характеристика. Името характеризира посланието. Да. Ако в предишните послания е дадена една възможност на човек, на зримият огон, на детето на деня, да прояви някакво ниво на интерпретация. В тези поне 6 и 7 период не подлежат на интерпретация. Тук нещата са заковани. И то на такова ниво, че изобщо не подлежат на наше умуване или разработка. Добре, в тази връзка да видим и второто искане. Какво означава знание за себе си? Понеже беше поставен въпроса за второто искане, в този аспект най-силно корелира с това, което беше надписано на Делфийския храм. Познайте себе си, за да познаете боговете и света. Но учението път на мъдростта
И тук прави един голям преобрат. И то е в онази тема, която се казваше идеята себе си в духовните вълни или културата на човечеството, ако не се лъжа. Там бяха поставени няколко градации. Познай себе си, утвърди себе си и без себе си. Ето тази иерархия всъщност учението път на мъдростта, чрез всичко това, което посланието на изобилието дава, показва на човека пътя, че трябва да познае себе си, за да може да утвърди себе си и накрая да направи служение без себе си. А това всичкото е идея от света, защото е път на еволюцията. Аз мога в малко по-практичен аспект да го погледна в следния смисъл. Какво искаме ние да знаем за себе си в настоящия момент, всеки от нас? Дали искаме да знаем политическите си убеждения, дали искаме да знаем научните си знания и така нататък. Тоест, аз го обръщам в смисъла, познай себе си, разбира се, много по-дълбоко. Ще познаеш боговете си, т.е. да познаеш цялата си милост, която носиш. Но сега го гледам в чисто такъв приложен аспект. Да познаеш себе си, значи да знаеш по-скоро, да имаш познание за себе си, да знаеш къде се позиционираш и как искаш да се позиционираш. Това е много важно, особено в такива преходи. Виждате, в такива преходи какви бури стават на планетата. И тогава човек е много важно да знае, да намери своето място, айде така да го кажа, къде той принадлежи, защото има възможност в единия случай да подпомага социалните страсти, айде така да го кажа, са думите на учителя, другите да подпомага аурната същност, която помага на човечеството и не само на него, на семейството му, на човечеството и така нататък. Защото ако той иска да познава себе си в социалните страсти, това е вече едно разкъсване да го наречем на астралното, менталното му тяло и прочее, едно объркване, един хаос, който се създава. Друго е, ако се позиционира в духовността и може да създаде за себе си, за семейството, за близките си, за народа си, за планета, една аура, която по един друг начин подушава социалните страсти. Творчество се проявява във всеки един момент, на всяко едно поле. На астрално, на ментално, на причинно, и то лично. Ако не беше така, нямаше да има нужда да имаме това многообразие от личности, които са човеци, които трябва да бъдат богове. Иначе щяхме да имаме едно унифициране, Бог да си сътвори едно същество и да вървим напред. Всеки проявява лично творчество по личния си път към Бог. Никой не може вместо теб да дойде и да те замени в това как ти ще го усвоиш, защото то е лично. Само една дума. Висшата форма на творчество е Евхаристията. Евхаристията е да вземеш една божествена енергия и да я превърнеш в хляб и вино. Това е творчество. Ние не можем да направим Евхаристия в този смисъл. Ние можем да превърнем една идея, дошла от причинния свят, да я превърнем в проект, този проект да премине през желанието ни за реализация и да го реализираме в материята. Тоест, ние можем да правим, но това не е това творчество, което е божественото творчество. Тоест, границата, за която говорихме, границата на енергиите. Друг е въпросът, че нашия потенциал не е развит и не може до всякъде да стига, но той е безграничен. Тоест, ако ние си кажем, нямаме граница това да постигнем, ние си слагаме направо една бетонна плоча на съзнанието. Тоест, ти си прав от гледна точка, че не сме го постигнали, аз само го пояснявам. Ние да репликирам. Това е част от понятието да познаеш себе си. Да, значи, освен това Евхаристията, тук вече си прав, но тя направи събожествени. Тоест, в смисъла да можем да проявяваме творчество събожествено. Това ли е, Миле, да искаме правото и да реализираме
чрез да воля, познаеш себе си. което е и трето. Като казвам граница, да видиш какво можеш. Ако ние в момента се опитваме чрез магия да правим евхаристия, защото има магия за правене на евхаристия, е един, меко казано, непремерен ход. Още по-лошото е, ако се принизим и започнем да се ограничаваме. Но все пак трябва да знаем какво е нивото на нашите възможности, да се опитваме да го разширяваме и заедно с това да не си поставяме Тоест, невъзможни цели. Но точно това е, което извинявай за момент. Точно това е, което Жаки каза. Третото искане го решава този въпрос. Именно. Право да се сее и воля да се жъне. Само И че учителя има една теза такава. Защо се родих? За мисианство или за ученичество? но правото да се сее дава чак това послание. Имайте предвид, че преди това принципа беше има много реколта, т.е. ама жетварите са малко. Ама това не ти дава право да сееш. Да сееш имаш право чак когато си ожинал предишното. Тоест, получил си едно знание, което е станало част от теб. И тогава това знание може да го дадеш, т.е. да посееш. В този смисъл, просто като едно заключение, това, което Кирил каза, че ние не може да слагаме рамки, ние не може да имаме тези рамки, защото носиме в себе си синовността, носиме в себе си диханието, което от абсолюта, но пътя трябва да бъде извървян. И тази воля да вървим пътя предстои, а отговорността ни е да не правим невежество. Добре, благодаря ви за това събеседване, което имахме.